Отиди там снимай. Добре. Oh, welcome to my crib. It's a dead trap. Абсолютно. Виж какъв е dead trap. Направо да ти се завие с шапката, станеш се на работа. Как се сомнеш надолу край? Кажи нещо на чеканата. Ти ще кажеш на своите фенове. Потен съм. Как светиш? Ще стане? Много добре. Всеки път гледна надолу и всичко прави така в мен. Много е високо. Какво ще кажеш? Все още съм потен. Дари отива, бедът камера. Аз ще погледна. През 2 километра се горе. Близко се. Аз не го виждам. Резиденцията и училището са през 300 метра, пак. Малко звънка да бе, защото аз вече... Да, това на плата. Някой от работниците го правят. Някой политически настроен на рисувач. Това изглежда да се ставаш. Какво много да се... Ти се правят, виждам. На Минска сняма 5-тия, т.е. на 6-тия етаж ще не речи, изvolено още 2 контента. Сега се запътваме към подземните паркинги. Да ги видим там. Би трябвало да е много тъмно и такова. Не знаем как сме с прожекторите, не знаем дали ще имаме светлина. Но все трябва да стане. Ще го правим. Да. Снимам. Гледайте Death Trap с пироните. Гледайте тук как това пада. Минаваш отдолу и това те погва. Да. Аз минах точно отдолу, между другото. Ето имаш опит с пирони вече. Да, само в главата не съм ми Който влизали. не е гледал Ачо как пострада с пирон, може да го види в ето този ъгъл. Видеото. Снимай ръката. Вижда ли си ли да бъдат? Вижда се. Ама тези клошари ти бъдат всякакви. Те събират всичко. Колко се намерят там. Ето за това имаше пожари някой тук. Тук ли? Не.
Тук живееха преди те. Ай, дайте ви. Това е Корана, нещо такова. Там не бих искал да отида. Не си не кефи. Не ми изглежда. Което е интересно с тези прозорци, за какво са като са долу Мгм. в мазите? Защото е бил някаква стаечка, отделение на някаква стая с по-специална функция. Ама през това прозорец никога не е влезе слънчев съзнание от тази. Само кружка ще го светя, което То тече някаква вода някъде. Да. Няма проблем. То дали е наводнено долу? Ако има. Аз си мислях, че е бетонен, обаче сега гледам тук, че е тухлен. има и тук ли някъде? Има и тук, има и бетон. Част е бетона. Преградните стени са от тукле. Това е бетонен половин. Ще падне с това. Аз така спокойно се навеждам да видя тук какво има, защото виждам, че не е висок и само поглеждам това на главата и викам, опа, викам, не съм за тук. Kinda dangerous. Изгубих. О, Нали? Това е The Ultimate Death Trap. Къде си? Кое? на марка? Къде си, Лайк? Не мога да светна дори в дъното. Аз това шахта, ама. Не, тук мислиш на дълбоко. Етаж надолу. Явно да. А откъде се влиза? Ами, натам трябва да плане. Добре. Още на дълчек. Даш, чувстваш ли се intimidated? Леле, мале. Моля. Къде? Съм го подминал това. Тук става вече малко. На няколко му трябва табло за кола. Дашборд. Няма проблем. Да, дашборд. Азбестос. Това може би вече, дали официално си е най-низко. Мале, колко е прохладно тук направо, супер. Няма. Ние сме на първо колоно. Танчо, гледаш. Това всяка има. Как минава тази дупка? Толкова сте. Между другото, да. О, Това варовик ли е, човек? Това стиропор. Не. ще те спи трябва да има. О, топа! Няма тясно. Някой го е разбил да му е наменае. Още колони. Много да използват колоните за камиони, нали? Снимай нагоре да видиш как е съседнал асансьор. Гледам с чакай да се изсипиш само. Те нагоре ли? Да, нагоре. Виждаш ли го с камерата? Да, видях. Много. Ще го правят. Защото тази опет е малко празна, защото тук е яко. Нека ти
Другото. Работа е спукана, тече насам. Сега ли се е спукала тръбата? Това коните ли отгоре са? Не са коли. Нямам идея. Не, този звук, който беше. Тропането, нямам идея, че представяш си. Имаш ли визитни? Да. Светни? Найс. Айде. Много силно. Много добре. Чухме някакъв много сериозен шум, че ли някой блъска някаква голяма врата масивна и ще се изнасяме. Не припишем, но че твърде много. Не се вижда, но... Ще видим на видеото. Да се види. Не, може би е много интересно днес. Да, в някакъв тунел влезнахме. Да. Това е канализацията. Гледай хубаво, човек, как съм пързи. Това е положението.